Здравейте, приятели и уважаеми сънародници! Започваме поредицата "Аз спасявам австрийските Алпи". Вижте, тук до тази река, така вижте там всичките камъни. Виждате ли? Виждате ли? Водата не достига, защото някой някъде източва водата. И аз да ви покажа тук на терен в австрийските Алпи. Да. Вижте как водата не достига и това всичко е виновно правителството. Да, прасетата тук от Австрия, точно така. Това не е природата виновна, че не достига водата. Виновно е, всъщност ВЕЦ-а не е виновен, че е спрял да генерира вода. Виновно е прасетата тук в Австрия. Да. Ето вижте как са отрезали дърветата и не са ги почистили. Виждате ли? Това всичко тук буклук, да. Аз съм на терен съм тук. Да, гонят ма, извънземните, духовете, всичко живо ме напада. И да знаете, аз не съм сектант, но защитавам всеки един, който е обявен за такъв. Да, защитавам всеки един, който е обявен за такъв. Ето вижте прасетата, вижте тук как е заледено и понеже са паднали листа отгоре, това е мръсно. Това австрийските прасета са виновни. Ето вижте върху леда как има отгоре паднали листа. Да, вижте, и тук има паднали листа. Вижте, тук има и едно яйце. Едно яйце има. Да, точно така. Да, и тук виждате ли, тук в Австрия, тук ние имаме прасета. Прасета, големи прасета. Да, и всички са виновни. Не защото аз съм секта, а защото всички секти, които са обявени за секти, аз ги защитавам, защото те са невинно обвинени. И ако излезнат неща за педофилия, това не е така. Не е така. Да знаете, защото това е изфабрикувано от мафията, от партия мафията. Ето виждате, и тук мафията работи. И тук, вижте, има и кермиди тук. Тук кермиди има. Вижте как, даже са ги подредили, вижте, даже са подредени кермидите. Довиждане, приятели. Аз съм православен християнин, обаче нищо, че имам замъци, терени в 12 села, хода в Атон само с мъже, да се съркоплявам, ама аз съм християнин, да го знаете. Не носа български православни кръстове, носа някакви там Архангел Михаиловци, който един Господ знае какво пише отзад, и така нататък, но аз да знаете, че съм християнин. Да, с бронирани джипове, с милиони в сметките, с многобройни така, как се казва, доказателства, че съм извършвал някакви нелегални дейности. Напирам се, да влезна аз тук в австрийското правителство, ще направя партия на пощальоните сектанти, на сектантите пощальони, да. И пак ви казвам, аз защитавам всеки един, който бъде обявен за секта, защото това е нападение. Те не са никакви секти. Както аз не съм секта, така и те не са секти. Разбрахте ли? Тук започваме. Това е първият епизод от поредицата на терен. Точно така. Поредицата на терен. На терен в австрийските Алпи, защото Австрия също така Австро-Унгарската империя, те са били също част от нас и това също е България и трябва всички да сме по образец. Ето виждате, прасетата, и тук има прасета, виждате ли? Водата не достига. Не достига водата. Не заради теца, не заради ВЕЦ. Заради това, че има и тук прасета и те спират водата и я пият директно. Да, целият парламент се е сипал тук и пие водата. Вижте, даже в австрийските Алпи. Виждате ли? Камъните са на сухо. Защо са на сухо? Защото и прасетата и тук властват. Да, за всичко са виновни Бойко и Пеевски. За нашата секта, която не е секта, но защитава всички други секти и много добре знае за оръжие, фабрикуване на частни патрони, самоделни и така нататък. И да знаете, аз защитавам всички секти, защото те са изфабрикувани доказателства и те не са секти. Чао! До нови срещи!